Как докупите апартамент за 40 000 евро в Варна? Имам няколко варианта и докато ви показвам този имот за продажба в квартал Бриз, ще ви разкажа повече за тях. Често ме питат, има ли нещо за 40-60 хиляди евро? Понавик казвам само гараж или нещо нежилищно. Но това не е съвсем така. Ако разполагате с сума от 40 000 евро, това може да ви стигне за самоучастие по ипотека или за първа вноска по жилище в ново строителство. Вижте сами, апартаментът, който показвам в видеото, е напълно готов за живеене или отдаване под найем. Намира се в затворен комплекс на страхотна локация, близо до транспорт, морската градина и супермаркети. Сграда е построена от добре познатия строител Planex през 2015 година и всеки, който е чувал това име, знае, техните сгради са качествени, без влага и мъхъл, а това е важно особено в Бриз. Жилището е на третия от 5 етаж, ориентирано на изток, с обща площ 64 квадратни метри и продава се заедно с мазе. Има опция и за покупка на подземно паркомясто. Цена на апартамента 179 000 евро плюс разходи на прехвърляне. Ако предпочитате ново строителство и искате да плащате на разсрочено плащане и можете да изчакате 2-3 години, за първа вноска ще са ви нужни около 35-40 хиляди евро за сгради, които още чакат разрешение и до 60 хиляди евро за такива, които вече се строят. Ако обаче не ви се чака и апартаментът от видеото ви допада, заповядайте на оглед.